Един малък трибагреник, побрал в себе си и чистотата на идеала, и ведрата зеленина на полетата ни, и ялената кръв на героите, поили векове земята ни. Какво за нас днес е този малък трибагреник? И какво за нас днес е България? В деня на националния празник на България за четвърта поредна година Сдружение Азбукари и Единение Българи за България организират многохилядно хоро на 3 март. Името на тази инициатива е Пробуждане с хоро, чиято цел е всички българи в родината и по света да се обединят, да се хванат за ръце и да заиграят хората, символизиращи българщината и националната ни идентичност. Народно читалище Христо Ботев 1929 г. село Церово се включва в инициативата и подканва всички да отпразнуват националния празник, като се хванат за едно пъстро и голямо хоро. Нека видим как Церово отбеляза 3 март. Уважаеми дами и господа, скъпи жители и гости на село Церово, за мен е удоволствие да ви приветствам по повод националния празник на Република България 3 март и 141 години от освобождението на страната ни от турско робство.
Родината. На националния празник на България пробуждане с хоро ще обиколи планетата навсякъде, където има и един българин. Всички ще се заловим в онзи магичен кръг, наречен хоро. Защото хорото е уважение и вяра. Хорото е истина и подкрепа. Хорото е обща цел и мотивация. Хорото е споделеност и разбиране. Хорото е сигурността, че имаме опора от две страни. Хорото е доверие и защита. Хорото е единение. Да се включим в нашето общо хоро. Видяхме как село Церово отпразнува 3 март. Нека не само на този ден се сещаме за героите, извоювали свободата ни. Нека бъдем всеки ден българи и да ценим всяко къще от славната ни история. За Еспресо Нюс, Мариана Георгиева.